Павел Божий, ту ми призван да бъде апостол на Исуса Христа и брат систем до Божията църква, която е в Коринт, до осветените в Христа Исуса, призваните свети и заедно с всички, които призовават на всяко място името на Исус Христос. Нашия Господ, който е и техен, и наш. Благодат и мир да бъде на вас от Бога нашия Отец и от Господ Исус Христос. Винаги благодаря на моя Бог заради вас, за Божията благодат, която ни е дадена в Христос Исус, че в Него се обогатихте във всичко, във всяко слово и всяко познание, като се утвърди във вас Христовото свидетелство. Така, че не ви липсва нито една дарба, като чакате явяването на нашия Господ Исус Христос, в който и до края ще ви утвърждава, за да бъдете безупречни в деня на нашия Господ Исус Христос. Верен е Бог, чрез когото бяхте призовани в общение с Неговия Син Исус Христос, нашия Господ. Сега аз ви умолявам, братя, чрез името на нашия Господ Исус Христос, всички да говорите в съгласие и да няма разцепление между вас, а да бъдете съединени в един и същи ум и в едно и също мнение. Защото някой от хлоините домашни ми казаха за вас, брате мой, че между вас имало разпри. Искам да кажа, че някой от вас казват: аз съм Павел, а аз Аполосто, а аз Кипо, аз пък Христов. Нима Христос се е разделил? Нима Павел беше разпът за вас? Или се кръстихте в името на Павел? Благодаря на Бога, че не съм кръстил никого от вас, освен Крист и Гай, за да не каже някой, че сте били кръстени в моето име. Кръстих още и Стефаниновия дом, освен тях не помня да съм кръстил някой друг, защото Христос не ме е пратил да кръщавам, а да проповядвам благовестието. Несът мъдростта на думите, за да не би кръстът на Христос да се лиши от значението си. Защото словото на кръста е безумство за тези, които гинат, но за нас, които биваме спасени, то е Божия сила. Понеже е писано: ще унищожа мъдростта на мъдрите и разума на разумните ще отвърля. Къде е мъдрият, къде е книжникът, къде е защитникът на този свят? Не обърна ли Бог в глупост светската мъдрост? Защото, понеже в Божията мъдрост светът не позна Бога чрез мъдростта,
Бог благоволи чрез глупостта на това, което се проповядва да спаси вярващите. Понеже юдеите искат знамение, а гърците търсят мъдрост. Но ние проповядваме разпнатият Христос, за юдеите препънка, за езичниците глупост. Но за самите призвани и юдеи и гърци Христос Божия сила и Божия мъдрост. Защото Божието глупово е по-мъдро от хората и Божията немощ е по-силна от хората. Понеже, братя, виждате какви сте вие призваните, че макар Бог, че между вас няма мнозина мъдри оплат, нито мнозина могъщи, нито мнозина благородни, но Бог избра глупавите неща на света, за да посрами мъдрите. И Бог избра слабите неща на света, за да посрами силните. Още и долните и презрените неща на света избра Бог. И онези неща, които не са, за да унищожи тези, които са, за да не се позволи за да не се похвали никое създание пред Бога. А вие сте от Него в Христос Исус, който стана за нас мъдрост от Бога и правда и освещение и оправдание. Така че, както е писано, който се хвали с Господа да се хвали. Амин. Панчо, дай челата ми. Извинайте, че съм без очила, а тя е доста ситничка, тя ти бля. Ма не, не ми трябва това. Провери, ако виждаш по-едро. И да, по-добре. Не, не, не ми трябва. Ще ми ги дадеш. Ма нема, бе, не ми трябва сега, нали, го прочета. Нема какво да чета повече. Така, първото послание на апостол Павел към Коринтяни. Няколко думи за Коринт. Коринт е един град, който се намира западно, мисля, че на 70 км от Атина. Бил е голям търговски център, но и център на разврата по това време. Център на разврата. И точно там, ето, глупавите неща, мъдрите не можаха, атиняни не можаха да приемат, казаха на апостол Петър, какво говори тоя празнословец, друг път ще те чуваме, а тия грешници приеха апостол Павел и чрез него, при неговото второ пътуване, такова мисионерско пътуване, беше образувана Коринтската църква. Но след това той пътува до Ефес, обикаля и третото пътуване, и когато е в Ефес, писи това писмо до Коринтската църква, че е научил от едно семейство, че там има страхотни разцепления. И църквата се е разделила на Аполосови, Кифови, Павлови, Христови. И защо така се е случило? Защо се делят християните? Сега разделена ли е църквата? Католици, православни, баптисти, методисти, конгресани, не знам какви, и християнска Божия църква. Най-различни. А защо се делим? Ами защото сме плътски човеци и искаме да покажем ние колко сме важни.
Ние баптистите, ние педесятните, ние католиците, ние не знам кои. И всички говорят за обединение. И като говорят за обединение, и отидем в някоя църква и ги питаме, може да участваме, господа? Не може. Защо? Защото не сте от нашата църква. Ама нали сме заедно, нали сме едно? Нали сме едно? Бехме при католиците, с Димчо, Димчо, ти вика, може да участваме? Не може. Католик ли си? Не съм. Аз съм християнин. Не, не, трябва да си католик. Да извинявам, нали, брат Павел, че го казвам това пример, ама от техната църква раздават Господна трапеза, питат две сестри, говориш език? Не, не говоря, не може. Ти говориш? Не, не мога. А питат брат Колю, говориш език? Той казал, говоря, ама ти трябва ми тълкуваш. Е, как да ти тълкувам? И не може да се говори, като няма тълкувател. Не може, и на него не му дават Господ. И ние отидахме, молихме се, вика, бикахме, Господи, кръсти, прости, кръвта, кръвта и Господ ни кръсти. Отиваме в другата баптистката църква при Иван Вълков. Говориш ли език? Говоря. Не може. Ти говориш и говоря. Не може. Не може. Защо не може? Ма да ли го пише Библията? Исус казва. А повярвалите какво ще правят? Ще говорят на новия език. Не, не, това е било за едно време. Ма как за едно време? Словото Божие е за всички времена. За всички времена. Един монах, сестра ми разправя на ден от Атон, казал и защо Бог избира такива немощни хора? Ето това ние четеме сега в първата глава. Защо избира Господ такива хора? И той отговоря, знаете ли защо? Защото Бог предпочита да избере за свои служители, за свои служители смирени грешници, а не иска да му служат горделиви светци. Не ги иска. Горделивите светци не ги иска. А ние се стараваме да се покажем колко сме святи, колко сме велики. И аз от опит ви казвам, който дойде с някакви претенции при Бог, аз съм много добра, аз съм от 50 години вярващ, аз съм от 4 поколения, аз съм християнин, няма и царени. Няма, защото идва при Бога с претенции. Ма какви претенции са това пред Бога? Какви претенции грешника може да има пред Бога? И коринтяните, не сте ли плътски? Ами плътски са. Щом се делат? Щом се карат? Разправихме се цяла нощ с един брат там, Христо Власев, той е покойник, сега живее до Димитър Количев, там до тех. Живееше, много пъти съм уходил на гости. Той ходеше на баптистката и на конгрешанската църква и се спориме с него по цели нощи за кръщението Святия Дух. И една вечер до 12 часа бехме на хали там през лятото на пейката и вика, айде помоли се Господа, ти каже, аз си съм прав или ти си прав, защото той твърди, че езиците, дарбите са били за едно време. И ние тук четеме, че коринтияни не са били лишени от нито една дарба. Всички дарби на Святия Дух са били дадени в Коринт. Защото където се увеличи греха, там се увеличи и благодата, за да може тия хора да бъдат спасени. И аз се моля и бех сигурен, че аз съм прав. Ама сигурен бех, как на Исус казва, а повярвалите ще говорят на нова език. Това Исус го казва. И чувам. Нито ти си прав, нито той е прав. Щом спорите и се карате, и се делите, не сте прави. Не сте прави. Може да си прав да цитираш точно слово. Щом се караш с брат си, не си прав. Нито той е прав, нито ти си прав. Не може ли? Може да имаме различно мнение. Нали? Но ако сме като брати и сестри, за съжаление, до сега съм си такъв, нали, изповядам, е сега преди малко, сестра ми говореше, ми дава някакъв пример, и аз кипнах малко, бе, кое е това чудо, никакво чудо ми. Тя се ядоса и е така се получава, а не трябва, а тук какво иска да бъдеме на един дух. Може да имаме различни мнения, подавам въпрос, но той какво казва тук? Да имаме еднакво мнение. Еднакво мнение по словото, а иначе различни мнения, ти какво мислиш, аз какво мисля по този въпрос, но словото ще бъде еталон.
това слово не може да мърдаме от него. Мърдаме или попадаме под проклятие. А който се отклони, Бог не благоволи към него, отклонява се за погибел. А който ви проповяда нещо по-друго, да бъде анатема. А анатема е отлъчен за вечността от Бога. Отлъчен за вечността. Не сте ли изживяли и вие някой път, че ви се подсмиват за това, че сте християни? О, горкия! О, той верва в Господ! О, той се надава на Господ! Ами така е, надяваме се на Господ. И сме вкусили, и сме видели, че като се надяваме на Бога, не грешим. Напротив, повече сме от победители. Повече! Нали, в моята характеристика било записано там. Петър Велев вярва в Бога, защото е много страхлив и иска някой да го пази. Нали? И иска Бог да го пази. И ми пази ме, а благодаря на Бога, че ме пази. И винаги ме е пазил. И като дросна за метресението, аз отивам при тия, дето са ми писали характеристи и викам, абе вие с нощи оплашихте ли се? Ами оплашихме се, щехме да си потрошим краката по стълбите надолу. Е, аз па не се оплаших. Макар че съм страхлив, лежда се, вика, Господ ще ме пази. И ме опази. Къде да бегам? Не съм излизал. Ама не си ли бегам? Ама нема да бегам, защото знам, че Господ ще ме опази. Може да падне това, така ще направи Господ, че панелата ще падне до мен и той ще ме опази. Аз на него разчитам. Това е. Уповавам на Бога. И така Бог избира това, що е нищо, за да посрами онова, което се има за нещо. И вчера сестра ми онзи ден поправил, вика, понеже те се разправят с Димчо обикновено, а тя има връзки с такива много учени хора. Нали, работила е в радиото, те много знаят, по две висше образование, по не знам колко висше образование, и онзи ден ми каза, Димчо е прав. Защо? И защото тая ми говорят, нали, ани, има прераждане. Ма какво прераждане бе? Вие имате ли акъл бе? Ама с две висше образование имате и вервате прераждане. Ма къде ще се прераждате? В принцеси, какво ще се прераждате? И Димчо е прав. Колкото е човек по-учен, става по-глупа. Сега, виждаме го навсекъде в живота. Професор от БАН говори, че около нас има извънземни. И той говори с извънземните. Вие разбирате ли какво говори? Той го дават по телевизията, много често излиза, той казва, има извънземни. Има специален отдел на академия, на Руската академия на науките, която се занимава с извънземни. А друг отдел се занимава с НЛО, защото има ли НЛО, ражни видения. Какво казва Исус за тия неща? Не се плашете от небесните видения. Ще има такива неща. Дяволът ще се преобразява на светъл ангел. На светъл ангел. Не се плашете. От тия неща не се плашете. Но те, понеже не искат с мъдростта си да познаят Бога, дяволът им обърква така акъла и така ума, че стават за смех и за резил. Тимчо ще ви каже, ходихме сега при една учителка в преподавателка в университета, учи хората, чете Корана, не знам какво чете, обаче миличката е толкова е объркана и в християнка, претенции. Аз хода при брат Павел Игнатов, аз съм от Божия църква. Викам, какво прави този Дан Браун, този богохулник в твоята къща, висеща. Какво прави това? Ма той е писал литературна измислица. Ми да пише литературна измислица с баща си, с майка си. Как ще пише с нашия Господ? И ти искаш да си добре, а не има да си добре. Той е богохулник ти е в къща. Ама ние трябва да знаем. Какво трябва да знаете? За какво ти е Корана? Нали, аз съм чел Корана. И Господ ми каза, изфърли го. Изфърли го. Вътре има прибавени неща. Прибавени неща. Има много неща, които са верни. Мохамед ги е вземал от Стария Завет, от Моисей, само че Моисей го нарича Муса. Нали, тия имена, които са малко по-различни, Ибрахим е, Авраам, Давид е, Дауд и така нататък, и за нас това е, че Сюлейман е Симеон, и всеко едно такова име, те са библейски. Обаче са прибавили неща, които не са библейски, не са евангелски.
Ако комшията те живее с теб мирно и тихо, и ти живее мирно и тихо. Но ако нещо те подведе до девето коляно да изтребиш потомството. Така пише ли го Библия? Така ли пише? Ако той ти съгреши, ще си отговаря, не потомството му да требиш. И сега тия джихадисти изпълняват е такива наредби. И това ти седи в къщата, защото искаш да знаеш. И какво ще научиш, ще си объркаш главата и няма да знаеш какво. И затова Бог избира такива хора. Свети Франциск от Азиси е бил някакъв смотан такъв човек, ни умен, ни красив, ни никакъв. И говори там на народа, те не искат да го чуят, защото го виждат, че нищо не представлява. И отива на брега и казва, риби, елате да ви кажа нещо. И рибите излизат на брега и дигат глави и слушат. Вас ви е сътворил Господ чрез нашия Господ и народа се събира и гледа. Ма кой си ти, бе? Къв си, бе? Нито си учен, нито си умен, нито си красив. Защо Бог ти избра тебе? Е точно за това. За да ви посрамим вас. За това ме избра. И за това той избира това, що е нищо, за посрамим това, дето се има за нещо. Ама защо от теб те избра, па мен не иска да ме избере? Ами той избира. Нали? Той избира. Не като нас. Какво казва цар Давид? Братята ми беха по-красиви от мене, по-едри, снажни, хубави, но ти, Боже, не избра тях, а избра мене най-малкия, най-нищожен. Там, като бех при овците, ти ме намери и ме избра. Защо? Защото неговото сърце беше по Бога. Той се смиряваше пред Бога. Той се смиряваше и величаваше Бога. Той не разчиташе на това, че е красив, че е строен, че е силен. Не разчиташе на това. Той разчиташе на Бога. Затова и ние трябва да разчитаме, ако искаме да сме успешни християни. Където и да отидем, нали, аз съм ви казал, извикаха ме там в Държавна сигурност и мен ме беше страх. Като съм чувал как ги пердашат, как ги бият, какво ги правят с тех, викам сега тия ще ме смажат от бой тук си. Застанах на вратата и викам, Господи, тук пише Твоето Слово. Нема да мислите какво ще говорите, какво, как се държите, защото в същия момент Святия Дух ще ви каже какво да правите. Влизам, моля те, това слово да върви с мен. Бъди с мен. Влизам, сядам на един стол, такъв мир настана, ето казва ми. Изпари се всекакъв страх, тия гълчат се, ме карат се, викат, стана, разхожат се, крещат. Аз ги гледам и викам тия, кой ми стана на тия сега следовател. Такъв мир дойде в мене. Такъв мир. Защо? Защото Господ си изпълнява Слово. И затова не бива да разчитаме на това, че ето, това правим се. Дошъл е сега един от Северна Ирландия, ама голема работа, като пипне некои те падат. И ние отиваме, брат Лазар Антонио, отиваме горе да видим тоя велик проповедник, какъв е тоя човек. Излизаме там до вонът, той ме бута така да падна. Аз малко бех казал така, нали, едно време съм тренирал Бог и той крак трябва да е тук назад, така като да удари или такова, или посегне, да може да се, да му избегаш удар. А може ми бута, аз кажа така, ръката му стигне до тук, не може да ми бутне повече. Он е отзад ме дърва и бе, не ме дърпай бе. Ама брат, отпусни се бе. Ме ето, отпуснал съм се. Толп Антонио на земята, легна, лежи. Лазар и той се просна, лежи. Станаха, викам, какво изживяхте сега? Какво нещо голямо си? А, нищо, викам. Само полежахме, бутнаха ме и аз паднах. Е, какво е това велико? Какво му е великото? Така ли падаха апостоли? Верно е. Гледаме ги по телевизията, Бенихим каже така и те изпопадат. Ама каква полза от това? Е, той е бил при Бенихим. Имаше ли царение? Не. Имах, че от България бех отиш. И те ги бутат болните на стара. На страни, за да може да прави чудесата. Ами, не се очудваме на чудесата. Ето, Копърфилд е парчал там некъде в Южна Африка.
И какво от това? Еми, Симон Магьосник и той е хвърчал. И какво като е хвърчал? И като хвърчал там из народа, апостол Петър казал, това е в преданието. Дяволе, заповядам ти в името на Исус да го пуснеш. И она пада и бум, долу на земята. И хвърчането му е до там. Дойде тук в София да хвърчи. Обаче го обиколиха НДК-то младежи там и Господи, запрети на Сатана, запрети на Сатана и той нищо не е могъл да направи. Мъчил се е да фръкне, ама не може да хвърчи. Явно, че Сатана може да го хване и да го понесе, да покаже, нали, че може. Такива чудеса не ни трябват на нас. Нас ни трябват чудеса, които болни, прокажени, мъртви да възкръснат това. Дори ще дойде време, когато Антихрист ще възкреси мъртъв човек. Ще дойде това. Ма няма да го възкреси, той няма да е умрял. Той ще е в кома някаква такава и народа ще тръгне по него. Ние сме съгласни, че Господ върши чудеса и сега, и сега, защото очите ни са ги видели, ръцете са ни ги попипали, но трябва да бъдеме, както казва апостол Павел, да не се правиме на... Защо коринтяните са се наричали Павлови, Аполосови? Сега говори си, че апостол Павел е бил... Това Аполос е дошъл от Александрия и е бил по-добър оратор. По-добър оратор. Нали? Много хубаво е говорил. Той се е научил като еврейски, такъв от равените са го научили. От... Те ги учат от 6 годишни ги хващат такива, за да могат да проповядват на ораторското. И голяма част от тия, които са впечатлени от неговата дарба на оратор, и казва, аз съм Аполос. Видяли са чудесата, които Господ върши чрез... Аз съм Павло. Видяли са чудеса, които апостол Петър, аз съм пап Петро, и така, тихо, и така нататък. А защо трябва да се прилепяваме към човеци? И какво казва апостола? Да не ви, Павел, да се е разпънал за вас. Добре, че не съм кръстил някой от вас да кажете, аз съм Павел. И това деление не е угодно на Бога. Нали, тук са идвали и при нас, нали, цитирам го брат Димитър Количев, веднъж беха дошли, там искат да обединяват църквите. Викат, братя, да се обединим. Вика, кой има да се обединява? Ние, нали, всички сме християни. Нали сме християни? Е, да, да, ама някои се делят на тъга. Еми, не се делете. Не се делете и ние сме си християни. Като срещна някакъв християни, къв ще да е? Да бил в Франция, ходихме в 5 църкви, та тия са такива, той навсекъде срещаш християни. И това са наши брати и сестри. Но всяка църква си е създала специален устав и този устав е раздир, отделила от останалите християни. И казва, нашия устав говори така. И когато Мара Вирчева, бабата на Виктор Вирчев, се молила, Господи, благодарим ти, че ние не сме като православните и католиците, ние се водим по дух, те имат идоли, ние не имаме идоли. И чува Святия Дух да й казва, вие сте идолопоклонници. Какви идоли, Господи? Вашите устави, които изопачиха словото ми, са вашите идоли. Вашите устави, които устави са подписани от партията, това ще правите, това, това ще правите и се покоряват. Казвам го това, открием една тайна, Саша Зарева ме среща на халите и каза, брат Петре, дойдоха при мъжа ми и казват, един списък от 120 точки, по които мъжа ми няма право да проповядва. 120! И той каза, за какво ще пробва? То не остана за какво да пробва. За 120. Ходиха, вика, намалиха ги на 70 или 80, то е да, 70, вече може. И се съгласяваш с този списък, съгласяваш се с този устав и изопачаваш писанието. Така ли казва писанието? Цялото Божие Слово е Бог вдъхновено и полезно за поука, за поправление и за наставление, тамо Божият човек да бъде годен за всяко добро. Цялото Слово! И затова ние
караме наред. От първа глава Матея до 22 откровение. Наред. Пълното слово. И така, по-натам ние в трета глава, пак ще продължи апостол Павел да говори за коринтяните, че трябваше отново да ви храна с мляко. А с мляко се е хранат бебетата. Бебетата, малките, макар че те се имаха за големи. Но мисълта ми е друга за това, че този Коринт, който е бил най-развратният град по онова време, Господ е създал църква там, където големите грешници са намерили спасение. И вие виждате колко по-натам, като четеме за дарбите. И това послание има една глава, която е най-красивата глава, може би и във всички послания. Това е 13-та глава за любовта. Какво представлява любовта? Да не се сърди, не завижда, това не прави. И колко пъти ние се каним, че ще я научим и на Исус. Ама дали сме я научили, за да може, когато говорим, аз много те обичам, мили скъпи братко, аз много те обичам, а ти не си от нашите. Е, като не е от нашите, обичаш ли? Как ще го обичаш? Затова, ако имате близки роднини, които се намират в много затънали в греха хора, не се бойте. Не се бойте. Господ може там да ги измъкне и то много лесно. Но ако имате роднини и близки, които се имат за големи светци, страхувайте се. Треперете за тях. Треперете, защото Бог се противи на горделивите. Бог се противи на горделивите. А на смирените, на тия, които са окаяни, на тях дава благодат. На тях дава благодат. И така, нека да се вслушаме в съвета на апостол Павел, да имаме един дух и да не се делиме и да не създаваме разцепления, защото един мисли така, а друг мисли иначе, ама да не се налага моето мнение, да не се налага твоето мнение, както аз кажа. Защото аз повече знам, аз повече разбирам. Аз съм по-учен. По-учен съм. Но когато Господ говори, тогава човека разбира за какво става дума и тогава разбира, че нашата ученост е пълна глупост. Нищо не струват, ето аз съм ви казвал, нали, това откровение за ада, където имах, че много хора, които са завършили библейски училища, които са завършили библейски университети, духовни академии, ще се събудят в ада. Ще се събудят в ада, защото си въобразяват, че много знаят. Те много знаят и а това, което е писано тук, са затворили, дявола им е запушил ума, запушили мушите да бъдат глухи за това, което се говори, отпърлят разни откровения. Ето знаем, аз познавам професори, нали? Които са професори там по Духовната академия и така учат студентите. Не вярвайте на никакво откровение. Не вярвайте на дарби. Не вярвайте на видение. Не вярвайте. На какво да вярвам? На вас. Да ви вярваме на вас. Не вярвайте. Не вярвайте, ама вярвайте. Защото ето, аз ви казвам сега, стои ми телефона на масата и Господ ми показва. Една ръка взема телефона и айде. Аз почнах да не мога да ходя от този телефон. По цял ден телефон на уход. Ето тук ми гореш. Сега почнах да... 10 дена нема телефон и аз почнах да си ходя нормално. Е, на кого да вярвам? Не вярвайте на видения, а на техните им вярвам. И сега всеки иска, ей, сестра ми, а ти да моя телефон. Другите, абе, брат Петър, моя телефон, ама моя, не ми трябва телефоните. Не ми трябва, ето, те ме убиват. На кого да вярвам? На видението. Върли телефона и се оправиш. Така че внимавайте с тия телефони, хората пишат. Една минута. По телефона се говори една минута, не повече. След това те облъчва. Загрява и почва да те облъчва.
И маса млади хора се оплакват тук в църквата, че имат проблеми. Главите им бръмчат. И това е от телефони. От телефони. Не може да се говори по 5 часа на ден и да си е добре. Не може. Това те облъчва. Това е радиация. Радиация, която се натрупа, натрупа, натрупа и накрая ще стане лъчева болест. Ще почне да ти гори главата. Белега на лъчевата болест е вътрешно горене. Гориш. Целия гориш. Значи, четех за някакви момичета, които в Америка са били облъчени и са ги пенсионирали веднага и ги питат какво чувстваш. Главата ми гори, все едно е в пламък. Защо? Защото е облъчен. Затова не казвам хвърлете телефоните. Това е, нали, постижение на науката. Ама ги употребявайте колкото се може по-малко. Колкото се може по-малко. И виждате, че тия учени, които са измислили телефоните, мислят, че са много велики учени. И сега, като пътувам с метрото, срещу мен е цялата редица, щом седнат, вадат телефона и почват так, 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 так. И разни игри играят и то ги облъчва. Денонощно носи телефона със себе. И хората предупреждават, не го слагай до сърцето, не го слагай в джоба до половите органи, не го слагай еди къде си, държ го настрани от себе си, сложи го в някаква торба настрани. Защото облъчва, говориш, не говориш, той си облъчва. На 3 метра трябва. На 3 метра, казва Панчо, нали, той е такова чел сигурно. Отначало няма да ти има нищо, но ще дойде време. Аз го усещах това, че ще стане, защото часове. Аз съм виновен, защото им казах, кажи си какъв ти е проблем, кажи проблем. Не, не, искам да ти обясня нещо. Един духовен въпрос ме интересува и почва да ми цитира стихове. Ей така пише, бе. Викам, аз ги знам тия стихове, сестра. Защо ми ги кажи, какво искаш да ми кажеш? Ама не, нали, по-благодатстве. Ама по-благодатстве с Васария, аз не съм против. Ти какво искаш да ми кажеш? Ама не, ти казва, че трябва да си изповядаме греховете. Ама ако иска ги изповяди, тук пише, че ако изповядаме греховете си, той е верен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Ама Бог прощава всички грехове. Не е така, ви. Не, апостол Йоан казва, ако видите брати, че се грешава, молете се за него Бог, че му даде живот. Но ако се грешава, не смъртно. Не смъртно. Ако се грешава, смъртно не се молете. И сега ви казвам, ние се молихме тук за една жена, Венета. Тя е починала, вчера е починала. Отидахме там. Майки, не, тя е много добра, тя не е изневрила, тя е така, тя е... Абе, чакай бе, сестро. Бог добрите не ги изцерява. Бог изцерява грешници. Бог изцерява грешници. И аз се моля и се обаждам на другия ден, викам, сестро, моля се за дъщеря ти и вместо да кажа Венета, а това име ми е много познато, защото моята война се казваше Венета. Нали, Венета, Венета, нали, войчо ми, Венета, така Венета. Место Венета казвам Венера, а Венера е гръцка богиня. Искам да кажа Венета, Венера. Викам, има грях смъртен, кажи, тя ти е дъщеря, кажи, за да бъде и черел. И починала е сега утре, може би, или вчера е било погребение. За това го говориме. За това говорим. Има смъртни грехове. Какво да правим с тия смъртни грехове? Признаваш, казваш, изповядаш си греховете и готови, човека оздравява. Човека оздравява, когато това направих, това, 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 това. И... А ние говорим и за тия претенции. Ето свидетели сме с това професор. Професор работи по много секретна работа. Наблюдават го хора от КГБ, от руското разузнава. Той не каза, че е професор. Неговия баща е професор. Неговия дядо е професор. Докато ние говорим, той мълчи. И слуша. И накрая му казвам, професоре, ти си умен човек и знаеш на къде пътуваш. Ти знаеш къде отиваш. Нали?
Искаш ли да сключиш мир с небето и да бъдеш при Исус и при Неговите ангели, или не искаш да сключиш мир с небето и да бъдеш при дяволите там, защото там няма професори при дяволите и при небето? Ако искаш да направим тоя мирен договор и да се молиме за теб, и той каза, това му беше, защо да не се помолим, защо да не го направим? Направихме го. Докторите, жена му никой не вярваше. След 14 дни се обажда докторите. Брат Петре, професора ходи. И цари го го. Това съм правил, това съм правил, изневерал съм на жена си. Ето, резултата е на лице. А жена му вика, аз му прощавам, Бог да го изцери. Ама ние не можем, защо? Ами, защото ще ни падне авторитета, нали? Ние си пазим авторитета, ама с авторитета ще си отидем. И затова, брати и сестри, нека да не се стараеме да бъдем най-мъдрите, най-умните, най-знаещите, защото тия най-Господ не ги избира. Той избира тия, които са нищо, за да посрамим ние, които са нещо. Така и ние да се смиряваме, и много ми хареса това изказване на този монах. Бог избира смирените грешници и не избира горделивите светци. Бог не избира горделиви светци. Той избира смирени грешници и ги употребява както. За това да се смиряваме пред Него, за да може да бъдем употребявани. И да не се, най-важно, разделяме, а да се приемаме като християни, защото едни са стигнали по-надалече, навлезнали са в Божието Слово, имали са духовни опитности, от опит познават каква е Божията воля, дарбите ги ръководят, за много неща имат ръководство, други сега навлизат. Други са като първолаци. Нали, може ли един професор да кажа, а вей, първолак, аз съм професор, ти разбираш ли от висша математика? Ами не разбирам, ами не разбира, той е, ама и професор е бил първолак. Нали, ние сме били първолаци във вярата. И да се приемаме такива, и особено новите душички. И както пеяхме сега тая песен, спомни си, братко. Мнозина умират. Няма откъде да приемат Божието Слово. Няма. Некой трябва да им каже. Ние само да се молиме Бог да спаси българите, да ги спаси, ама те трябва да чуят Слово. Те трябва да го чуят, за да го повярват. Затова кой каквото може, нека да работим и в труда ни намери Господ, като дойде, да сме там, в труда, да сме занесли една Библия, едно Евангелие. Ето идват празници, използвайте ги тия прави. Посетете ваши братовчеди, ваши роднини, посетете, дайте им по една Библия, по едно Евангелие, занесете им едно Евангелие. Това Евангелие може да им спаси, да спаси душата на вашия ближен, когато дойдат изпитания, те ще потърсят, ще се обърнат. Добре, тук има едно съобщение. В сряда и четвъртък от 10:30 и от 2:30 и от 6:30 вечерта тук ще има някакви събрания на брат Станислав, който желае в сряда и четвъртък може да ги посети. Може би някаква евангелизация ще правят от 10, от 2 следобед и от 6:30 следобед. Значи 10. Какви? Чужденец ще има брат, който ще проповедва. Ще проповедва някакъв брат. Корец ли? От Корея. Да. Търсеше човек, който да може да... Дано най-същия брат, който проповедва в НДК-то на времето, и брат Павел му даде думата, той се помоли, като се молеше и казва: брат Павле, тук е пълно с магиосници. Сега ще видиш какво ще стане. Аз бех до стената отзад. Нямаше места. И той като почна да се моли, и като почнаха да скачат от столовете,
И като куршуми почнаха да бегат навън. От тук, от това, от там, един по един. И той беше корейц, той се моли си се на корейски. Ама бягат, вика, бе, пълно е тук с окултисти и магиосници. Това съм го видел, това ви го казвам. Дано да е същия. Да каже на тия, които... Защото сега... Моли ми се за едно момче тук, Илия. Молихме се миналия вторник, една седмица е бил добре, сега пак не е добре. И сега Росен ми се обажда по телефона. Брат Петър, ама той някоя се е занимавал, ама много отдавна се е занимавал с магиосничество. Ама няма отдавна при Бога, бе. Когато се е занимавал с магиосничество, е записано в книгата. Книгите, има, отвориха се книги, нали? На тая и тая дата Илия се е занимавал с магиосничество. Много сестри, особено сестрите, много любопитни, да ходили са на гледачка. Ама то беше отдавна, бърба. Ама нема отдавна. Ама те ми леяха куршума, ама беше отдавна. Абе, няма отдавна, очистете се от тия неща. Изповядваш ги и казваш, това ми е правено, отричам се от тия езически и магиоснически дела. Или имаш литература вкъщи, изхвърли я. Оскърбяваме Бога с тия книги. Вътре да се пише с подигравка за Бога. Бог поругаем не бива. Бог поругаем не бива. Ночето излезна, ма вика, намерила е в Ездра там някаква неканоничните книги. Господ ще изтреби всички богохулници. И аз съм свидетел на такива богохулници, които Бог ги изтреби пред мен. Пред мен е похулиха Бога, едни напсуваха Бога, нема ги. Любен, Костадин, тия, какъв беше това Захарев един там, и той, отидаха си, похулиха Бога и си заминаха. Бог поругаем не бива. Ама то едно време, ама трябва да се покаеш. Господи, това направих, аз съм такъв, това направих, съжалявам. Особено, ако некой е похудил Святия Дух, там вече нема прошка. Нема, ето, аз ви казвам, повтарям го това хиляди пъти, в Банки един брат Здравко се казваше, беше кръстен Святия Дух, духовен човек, на Бачо Киро ходеше, големи приятели беха с Филип Цачев и се разболя от рак. И брат Филип каза, брат Петре, да отидеме да се молим в Банки, аз съм казал на хората, ще си събереме в Банки, при дома на брат Здравко, болен от рак, да се молим. И аз сутринта тръгвам и Святия Дух ми каза, Здравко няма да бъде царен, той похули Святия Дух. Няма да бъде царен. И аз му казвам, брат, няма смисъл да хода. Ама аз съм казал на хората, ама дай да се събереме, бе. Дай да се помолиме, моля ти села. И аз послушах човека, защото Святия Дух, няма да ходи, Здравко няма да бъде царен. И сядам в колата му и ще да му мра в колата. Толкова лошо ми стана и аз с хитро сега пред Бога. Господи, ама тук е писано да изпитваме духовете, извинявай, ама да отида да видя дали е вярно. И оставим. Оставим това състояние. Отидах там, той седи на един стол и викам, брат Здравко, а ми се каза така сутринта, в пияно състояние похули Святия Дух. Няма да бъде царе. А направете нещо да бъде царе. Когато Исус казва, ако некой похули сина, простено ще му. Но ако похули Святия, не има прошка. Ни на това, ни на този свят. Затова внимавай. Брат Здравко, обича ли да пиеш? Да. А да хулиш? Много. Брат Цачев, чуваш ли? Чувам, брат Петре, ама моля ти се, помоли се за него. Той седи на един стол там. И аз така ми се даде в момента, нали? И казвам, Господи, сила дай! И като го тресна някаква сила и то отпъркне, отиде в пъгъл. И те там, народа ви, слава на Бога, Бог го изцели! И на другия ден умря. Него изцели. Затова, внимавайте,
с тия хули, които са около вас, и бегайте от такива човеци, които виждате, казва апостол Павел, отстранявайте се от тях. До римляните пише, набелезвайте ги тия, които говорят хули против Бога и отстранявайте, защото те заразяват хората. Като живееш и общуваш с един богохулник, тоя дух от него ще прескочи в тебе и сега имаме една сестра, се обажда там. На друга сестра, кажи на брат Петър, че ме нападат такива хули, на трапчеви мисли. Ами ти си била при некои богохулници, там и тия хули пристигат. Не може. Казвал съм ви този пример под радиото. Една сутрин говорят, един много известен писател, дошъл някакъв професор при него, литературовед, нали, да говори с него, да му разгледа там книгата, да му рекламира книгите и му казва, абе, тука ти си писал за Господ, абе, нема Господ. Той казва, нема ли Господ? Нема. Отворил вратата и казал, вън! Вън от къщата ми, ще ми донесеш проклятието. И водещата така, как може, къв е този писател, как може да изгони професора? Викам браво на него. Ама така казва апостол Иван, не ги пускайте в домовете си, богохулници. Обаче има такива, където са сина е богохулник. Бащата, какво да прави? Тук ще ги търпиме и от време на време ще им кажа, внимавай, не дей, не говори, ще излезеш шамар. Нищо, че си ми син, нищо, че си ми роднина или баща или така нататък. И Святия Дух работи и действа. Затова бягайте, спасявайте се от такива хора. Заразително е това нещо и е много опасно. Аз съм видял с очите си къде си заминаха тия хора. Костадин, кот, много добро обче. Сутрин, кафенцето, цигарката, нали така, с всички учтив, с всички внимателни. Господ ли? Напсува Бог. Пратиха в командировка в Бургас и оттам го докараха умрел. Е, това аз съм свидетел. Любен от това. Продарци. Напсува Бога. Отиваме с Томи на вратата некролог. Това е положение. Бог поругав не бива. Затова да се държиме за това призвание, което ни е призвал Господ. И ето виждате, че между вас тук няма професори, няма големи философи, няма с по пет мисли образование или не знам какви. А сме се такива, нали, обикновени, скромни хора, които Бог е благоволил да ни призове, да ни се открие, да може да повярваме, да може да го следваме и края, казва, на вашия живот е какво? Вечен живот. Края на вярващия човек е вечен живот. И ние го вярваме. Аз съм абсолютно сигурен, че затвора ли очи, ще се намера при Господ и при ангелите. Това го вярвам, но трябва да стоя до край. Защото ще дойдат изпитания и ще ми кажат, знати 1 000 000 лева да кажа, че няма Господ. И аз като кажа, добре, ще взема парите и ще кажа, че няма Господ. Или знати толкова пари да проповядваш против православните. Или да говориш против католиците. Нали? Дойде Гайдарски. Брат Петре, дневни, квартирни, пътни, плащаме ти. Плащаме ти, ще получаваш заплата, американска заплата. Но трябва да дойдеш в Канада и да говориш против католиците. Ама аз не ги познавам, какво да говоря против католиците. Ама не, бе, толкова не знаеш от история там, против папите, против тия, против Борджи, против... Ама не мога да говоря против, бе, човек. Ако ме искаш аз да дойда да говоря за Исус по Евангелието, какво пише, ще дойда. Но против тия, против... Нищо, айде против православието. Викат ни с брат Лазар, що да го крия, Агафонов, носи една кувърче с пари. И там един от центъра го казва, вика, ето, тук са парите, правите една телевизия с Лазар, една телевизия, християнска телевизия. И какво трябва да прави? Направете, вика, програма. Събрахме се, ние извиках аз там, така, по-учените
братя, сестри, дай да направя една програма, 24 часа християнска телевизия. Нали? Евангелие, проповед за децата, вероучение, филм, едикъв си с такова съдържание, за тоя светец, за онзи евангелизатор, велик евангелизатор, оти, дадохме това програма. Чудесна е. Много хубава. Телевизията ще се казва вяра, не, православна вяра. Ще се казва православна вяра. Обаче, ти трябва да говориш против православните. Е, какво да говоря против православните? Е, сега има какво да се каже нещо против поповете, бе. Нещо ще говориш против православните. Но това не е моя работа, аз мога да говоря и тук, по това, по това Евангелие. На Лазар му предлагат 1500 лева заплата по това време. Нали, по време на комунизма. И той, не е ли, беше веднага след промените. И той отиде там и ми пита, какво да правя? Викам, ти си решаваш, аз няма да говоря против православни, против католици, против баптисти, против никой. Аз ще говоря за Господ Исус Христос, друго не ме интересува. Ще говоря това Евангелие. А който говори против православни, против католици, той да си говори и да си отговаря. Защото аз съм уверен, че във всяка деноминация има хора, които светят. Във всяка деноминация. Аз бех така настроен срещу адвентистите, обаче се оказа, че ето Илийката, или адвентист, баща му, майка му адвентисти, разболаш се от левкемия, Бог го и цари от левкемия. И когато предложихме да се съберем в едно така от всички деноминации, той дойде на това събрание. И вярвам за него, че е искрен християнин. Но си пази събота, защото дедо му пази събота, баба му пази, баща му, майка му и той в събота не работи. Ама в неделя работи. И какво е това? Какво е това? Във всяка деноминация има хора, които светят. Във всяка деноминация. И аз да говоря против тия. Нема да говоря. И той казва, кажи какво да правя. Ти решаваш. И по едно време ми се обажда по телефона. Брат Петре, отказах се. И като излезах от телевизията, страшен товар падна от мене. Страхотен товар падна от мене. Защо падна това товар? Защото се нагърваш с някакъв товар да говориш против. Нема против. Ние може да говориме, да изобличаваме греха, но против грешника не трябва да говориме, а трябва да говориме против греха. Това, братко, това не е право. Сестро, това не е библейско. Това не е библейско. И така, брати и сестри, ние ще се молиме сега. Нека последваме съвета на апостол Павел. Не се делете. Не се делете. Ние сме по-прави от други. Какво сте по-прави? Ако Господ ви покаже какво сте вършили от деца до днес, ще видим колко сме прави. Димчо ще ви каже колко са прави. Тия болни, които са светци. Това правени, правих и това, и това, и това, и това. Ама ао, ао, нема ао, ба, ние знаем, че сте го правили. Само, че трябва да го кажете. И Бог ви прощава, и ви освобождава, и ви изцерява. И ви изцерява. Това е положение. А той знае, че сме грешници и затова той дойде заради грешниците, казва апостол Павел, вие ще го прочетеме по-натам, защото аз съм първия грешник, аз съм най-големия грешник. Защо? И сега една сестра ми се обажда по телефона. Ама ти какво проповядваш, бе? Ти знаеш ли, апостол Павел казва, че е най-големия грешник. Ама ти вярваш ли го, викам, че той е най-големия грешник. Апостол Павел колко хора е избил? Ама не, той си казва. Защо го казва? Защото е гонил църквата и се чувства за грешник, защото е преследвал църквата. И всички от ние, които са преследвали църквата, трябва да се чувстват за грешници, не да се бият гърдите. Нали? Или са ги предавали и са предавали хората. Трябва да се чувстват за... Ами ние няма проблеми, ние се покаяхме. Добре, покаяхте ли се? Да, ама пишете, аз бех голем грешник, защото предавах братята или гонех църквата като апостол Павел. Но
не вярвам, че апостол Павел е големия грешник според Библията, защото пише за себе си. По закона какъв? Непорочен. По закона непорочен. В нито една точка по закона не може да го хвалиш апостол Павел, че е сирен. Но гонех църквата. А според Моисеевия закон е непорочен. Както и сега има такива, които нали, ние ги осъждаме. Защо така постъпват? Тия джихадисти, не знам какви мюсюлмани. Ма те са под закон. В закона на Моисей пише, ако брат ти, сестра ти, обичната ти жена, те карат да се поклониш на друг Бог, ръката ти да не ги пожали. Първ ти трябва да хвърлиш камък срещу него да го убиеш. Е това правят тия це. Като те карат да служиш на друг Бог. Същото е и с евреите. Ма как вика, ние си кланаме на трима богове, бе, чуваш ли с какво говориш? Трима богове, викам, колко слънца има на небето? Едно. Като те огрее слънцето, какво викаш? Ей, слънцето ме огря. Тука дойде в стаята ли? Ей, затопли ми слънцето. Нали? Дойде ли в стаята? Ама то е слънце. Слънцето, сферата, топлината, светлината, но е едно. А, три действия в едно. Нали, там и за яйцето стана дума. И така. Има начин да се говори на мюсюлмани и на евреи, на всекакви, когато отидеш при тях с мисълта, че си грешен човек. Когато отидеш с тях, че си повече от тях, няма да ти слушат. Няма да ти слушат. Имаше един филм, италиански филм беше, за един проповедник. И той където отидеше, сега по този въпрос ме критикували много хора. И как ние сега с пияница да станем пияници, с блудника блудник, с този? Не да станеш, а да се изравниш с него. И ако ще да е пияница, къв ще да е? Един едвам ходи там, панал и си чупил главата на село и аз го седи викам тук на пейката. Гошо, какво бе? Еми, препил съм, какво да правя? Паднах, не мога да хода. Почини малко тук, нещо. Искаш ли да ти донеса? Гладен ли си? Не. Абе, кисело ми се яде. Един айран да ти донеса. Занесох му един айран. Кумшин. Абе, тоя пияница, бе, ти е чо му наш айран на тоя, бе? Ба, той е човек, бе. Той е човек. Сатана го е вързал с един демон на алкохола. И ти като го уважава, сега Гошо къде... Петре, здравей! Петре, какво правиш? Здравей! Той е запомнил това, че се му дава една чаша айран. Ама това трябва да прави. И той италянец, с кой какъвто беше, прави се на такъв. Че и той е такъв, и той е такъв. И да имаше един такъв малък джудже, продава пъстъци и той отстрани, понеже това отвора е ниско, и той се наведе, наведе по колена, доде до него, едно срещу него и вика, аз съм човек като теб. Ама и ти не си маничък? Ами аз съм по-малък от тебе. Така ли по-малък? Ами какво? Ами аз съм християнин. Ами какво значи християнин? Ами така, да повярваш, Исус е умрал за теб. И за мен е ли умрал? Ама за мен, аз съм грозен, маничък, да Исус, да Господ с мен ли се занима? Ти си маничък, ама имаш много, много добра душичка. Много добра, Бог е умрал за тебе да знаеш. И той е маничкия повярва. И след това филма завърши, че го грабнаха ангелите, го отнесеха в небето. Казва ли го апостол Павел? Са всички ставам всекакъв една душа да придобия за Господа. Една душичка да придобия за Господа. А когато се перчиме, ние сме еди какво си, ние сме еди що си. Като сме еди що си, хората не искат да ни приемат. Не могат да ни приемат. Щом ние се поставяме над тех. От друга страна и в най-големия грешник живее тази християнска душа. Най-големият атеист, душата му е християнка. Ако му говориш за Бога, той чува. Може да реагира, ама след това ще се замисли. Какво трябва да говорим на невярващите? Хора, покайте се, ще горите в ада. Ще горите в ада. Избирайте, или при Исус в небето, с ангелите и светиите,
или в ада при убийците и разбойниците. Избирайте, какво трябва да направим? Да си признаеш греховете и да ги оставиш и да кажа милост Господ. Милост Господ. А пак Святия Дух вече ще свърши работа. Той ще го заведе в подножието на кръста. Но тая вечер това да запомним. Приемайте се един друг. Може да имате различно мнение по този въпрос. Кажете си мнението, но кажа, това е моето мнение. Ама не го налагай отгоре. Аз какво кажа това е? Каквото кажа аз това е? Не го налагай, защото ще изгрешиш. Ще изгрешиш. Знаете един пример как? Един младеж пътувал във влака, сигурно сте го чували, с един дядо и дядото извадил Библията и каза, още ли има невежество този народ. Къде пътувате, младежа? Ми отивам, вика, ще уча в Сорбонната. Така ли? Ставате учен човек. Браво, бе. Отива това в Сорбонната. Ще ви запознава с професор Блез Паскал. И това излиза Блез Паскал. Не, не беше Блез, Луи Пастьор. Луи Пастьор. И това чуден. Леле, ама вие не бяхте ли във влак? Да, аз съм стареца. Дето съм с невежеството. Той е с невежеството. Дедо Никола Качамаков, аз го помня, беше един оперен старец такъв. Нали, нещо говореше се за войната там, където е бил те по Турция, са се били там по... по войните. Идва в София тук и сяда в една закусвална, взима си там таблата, сяда там на една масичка да яде, пристигат вика един полковник и един лейтенант и дядо може да седеме на вашата маса. Да, заповядайте господа, масата не е моя, тя е на гостилница. Седнете. И дядо Никола си сваля калпака, слага го до него на стола. Господи, благослови, освети, очисти храната. И лейтенанта се усмихна тъда. Другарю полковник, още има невежество в България. Още има суеверие в България. Дядо Никола си яде сърба си супата и по едно време се обръща и казва. Господа офицери, армия без дисциплина и народ без вяра са боклук. И продължава да си яде. Полковникът станал и казал, дядо, поздравявам, вярно. Безбожието и беззаконието дохараха България до морална разруха. Морална разруха, това го говори дедо Никола Качамаков, това полковник му го казал. Безбожието и беззаконието. И сега те върват ръка за ръка. Безбожието и беззаконието върват ръка за ръка. Нема Бог! Какво от това, че ще крадем? Какво от това, че ще лъжим? Преди малко имаше някакво предаване, нали, аз търся времето. Там и попаднах на едно предаване. Живея втори живот. Може би човека беше от ромите. Живее втори живот. И с него 20 души там. И той казва, аз живеех като прасе, като свиня. И трябва да ви кажа, че невярващите хора живеят като свине, като прасета, в грехове. И те, как смееш да ни обиждаш? Къде ще намираш ти, бе? Къде ще намираш? Аз не ви обиждам, бе. Те побидих. Нещо казах ли про те? Аз казах по принцип за невярващите. И водещата е тяско, че и казва, аз бех такъв. Повярвах, сега знам, сега съм друг човек, живея нов живот. Бях такъв, не съм такъв вече. Това е, живея втори живот. Те са го поканили, защото мислят, че той е умрел или е бил болен, па сега живее втори живот. А той им казва, че живее втори живот, защото се е покаял и се е променил. Това иска Господ от нас.
Но те скочиха, шеха да го набият. Едва не го набиха, едва ги укроти тая водеща и тя, мълчете, млъквайте, мълчете, сега ме слушайте мене. И тя почна да говори, вика, айде закривайте. Защо скачат? Нали? То не се отнася за тех. Той казва, по принцип, невярващите живеят като прасета. Ядат, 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 пият, пият, пият и после напият и в калта и се търкалят. И аз вика бех такова прасе. Сега обаче съм друг човек. Сега разбрах, че има Господ. А в това предаване пишеше отдолу телефона, който желая може да отиде. И той човек, нали, Бог да го благослови, това наш брат отишъл да каже, че е повярвал и че се е обърнал. Дава телефона на това предаване, който иска може да отиде и да каже, да разкаже своето свидетелство. Благодарим на Бога, че има и такива. Така са отворили такава възможност народа да чуе. Да чуе. Това иска Господ. Нали? Иди си, не съгрешавай вече. Това е покаяние. Иди си, не съгрешавай. Добре. Сега ще се молиме. Има един Славов ми се обажда по скайпа, пише ми там, нали, че е много закъсал, много болести, много страдания, с нощи го търсих, нема го на скайпа. Моля ви се, брат Петре, молете се там, аз го представям, нито го знам, нито го познавам. Но предполагам, вика, че има родово проклятие в рода ми, толкова болести и са ме пронизали, а може и самия той да е бил да е извършил много сериозни съгрешения, но може да има наследствена обремененост. Ние ще се молиме, но трябва да ви кажа, не се ли очистят греховете, не се ли изповядат, не се получава. Идват тук, предлагат молитви, като и тая сега, Венета, дойде Цонка, да се молиме за Венета, нали, там от зъбчето, майка й. Добре, се молиме, тя умира. Отидахме там, и тя е много добра, тя не е изневерявала на мъжа си, тя е такава, тя е и ти е много добри, Бог не ги изцерял. Не става, трябва да каже, съгреших, откраднах, направих еди какво си, грешна съм, не може, съгреших и тогава Господ ги изцерял. Тогава. Така че ние ще се молим за Слави, той ни слуша, Слави, като ни слушаш, има мирен договор, намери го там, едно по едно се изповяда и моли за всяко нещо. Това направих и това направих, прости ми, Бог, прости ми, прости ми и ще усетиш, Бог ще те посети, ще те докосне. Ето, ние бехме с Димчо при тая жена Венета, ми такова помазани и той го усети. Ама е така помазани и сила. А тя пита ме, еми малко топлина усети. Знаете ли какво се получава? Това, което мисля, че Дерек Принц ти го казваше за стружките и златото. Магнита привлича това ръждивите стружки, обаче златните монети не ги привлича. Привлича магнит, така и Господ, привлича грешните. А тия, които се считат, че са злато, не ги привлича. Защо? Защото в тях не има отзивчивост. Те не се отзовават. Спомнете си за Симон. Той иде там една жена, мисля, че беше сестрата на Лазар и го помаза. И той казва, ако знае коя е тази жена, няма ни позволява. Симоне, имам да те питам нещо. Един заемодавец имаше един дължик и му дължеше, аз съм ги изчислял там, 90 милиона лева, а другия му дължеше 60 лева. И като немаха да платят, помолиха му, той плати на прости и на двамата. Кой повече обикне за му? Мисля, учителю, че това на когото повече е платен. Точно така е. Аз дойдох тука, ти вода да си измия краката не ми даде. Ама тая грешница, откакто съм дошъл със сълзите си ми умива краката и с косата си ми бърса краката. Затова ти казвам, че и се прощават многото грехове.
Прощава ти се многото грехове. За това, защото ще обикне или Дейвид Улкерсън ли, кой казваше там? Не, пак майче Дерек Принс казва, човече ужаси се. Трябва да дойдем до това състояние, да се ужасим, да видим какво представлявам. Защото ние си мислим, аз съм такъв, аз не пия, аз не пуша, нали, аз хода на църква. Не сме се съпротивили до кръв. Не е дошъл лукавия дух да те изкушава и да те държи до кръв, да се противиш. Бог не го е допуснал. И той не знае силата. Защото знае, че ще се огънем, ако ни притисне в повече и повече. И затова нямаме право никого да обвиняваме, да съдиме, а да казваме на тези грешници, вярвай, Господ ще те избави, защото който дойде при мене, няма да бъде изпъден вън. Няма. Знаете, от историята, макар че евангелските църкви не я признават. Мария Египетска, това е една проститутка, която е работила в Йерусалим и там е срещала поклонниците, ги изкушавала и марсувала там в Йерусалим и иска да влезне в църквата, обаче не може. Заковава се на вратата и не може. Не може да влезне вътре. И отива в пустината, моли се, моли се, моли се, имало там един отчелник, който си мислил, аз съм най-святият човек и Бог му казал, има един по-свят от тебе. Кой? Е, сега ще го видиш, през реката Йордан ще дойде при теб да му дадеш Господна вечера. И кога гледа, тя върви по водата отгоре. Тая проститут. Защо? Защото оставила греха. Оставила греха и отишла и станала. Се е покаяла и така, има един по-свят от тебе. И той се чуди. Така че Господ това иска. Остави греха, покай се, изповядай го, остави го. И няма такъв, който грешник, който Господ да каже, махай си, ти си много грешен. Няма да се погноси от такъв човек. Добре. Сега, нужди има ли други? Аз предлагам само този човек, слави славо. Предлагаме и Диляна. Но нощеска брат Димчо е сънувал сън, че аз съм му казал, Диляна няма да стане. Диляна не се кае. Не се кае. Тя съгласи, защото беше много назор. Един месец не беше спала. Един месец не беше спала. 10 дни не беше яла. Нищо, каквото хапне, всичко повръща. И тогава се съгласи да отидем в дома и да изпокъсаме всичките тия сатанински украшения там, налепила по стените, разни рок групи, разни сатанински, нали, знаци. За съжаление и при тая Венета, дето бехме, там нейните племеници, тия знаци по стените. Кой е това? Рогатия. Сатанистите се поздравят с това. Пред това и свърли го това, очисти си дома, ами те са младежи, ама те са младежи, това ви носи проклетия, това ви носи проклятие. Добре, казвайте. Пламене, Кристиан яде ли? Малко. Ама майко му почна да те слуша. Майка му тогава само спори с тебе. Тя другата дъщеря, която взима такива лекарства. А? Другата дъщеря, която взима такива лекарства. А не Емануела. Напротив, Емануела каза, аз ще му давам такива лекарства. Пред жена ти каза. Аз ще му давам такива лекарства. Ти откъде знаеш? Ти какво разбираш? Ти какво разбираш? Ами нищо не разбирам. Отворих една книга, вътре масонски символ. Това аз трябва тия работи да ги знам. Изфърли тая книга. Не, не, тая книга ми трябва. Тая книга ми трябва. Ти откъде ги знаеш тия работи? Откъде? Тя е във Франция, пък Мико е болен, но жена ми ходи да гледа и дете. А жена ти го гледа. Ма къде ще да е? Его сега. Медала. А
Стела, оправи ли се там? Добре. И слава на Бога. А Елиса, расте ли Елиса? И тя е добре. Еми добре, Пламене, моли си за внуци, за правнуци, Господа, да доживееш, да ги възпитаваш, ама учи ги на смирение. Научи ме на смирение, има една песен. Дали я пеяхме? Научи ме на смирение. Защото гордостта пред Бога не минава. Бог се противи на гордостта. Та учени ли са, та силни ли са, та велики ли са, какви ще да са, Бог се противи. Защото избра, прочетахме, немощните, за да посрами силните. И зла избра глупавите да посрами умните. Нали? Избра ги. Господ ги избира и ги посрама. Тие големите, силните, великите, прави ги на нищо. Добре. Заледи ми Любка да се моли. Моля? Заледи ми Любка. Любка? Не знам, но като си имаме пак е добре. Тето бехме в Пазарджишко ли там, къде? И тук бехме болница. Ай, болница. Добре. За Митко да се моли. Сестро, за Марко, моли се, викай, милост Господи, Господ е силен да го промени. Там отзад тия момичета, да се молим ли за вас? А? Да? Добре. За Димитър, за Петя, молете се всички за Петя, Господ да я докосне. Това видение на Панчо за дървото, че има няколко листа, значи макар да скача, макар да рейта, вътре в нея нещо става. Нали, почват да се разлиства. За брат Иван, за дома, за семейство, за деца. За брат Тодор, Господ да те пази. Брат Тодоре, дадаха ми едно лекарство. Дадаха ми едно лекарство и аз чета там. Уврежда черния дроб, уврежда панкреас, уврежда... Ама сто работи и се обаждам на моите лекарки. Абе, викам тук един ферман в това лекарство, това, това, хиляда работа уврежда. Кво ме лекуваме? Ма те вика всички лекарства имат по един такъв ферман. Е, за кво да го взимам? Ще ми увреди панкреаса, ще ми увреди черния дроб и аз ще го пия. За кво да го пия това? А? Ама за мен отговора е GSM-а. Оттам ми е проблема, не ми е от тия... Разберете го. Оние, които ни слушат, нека да чуят. Не казвам и свърлете GSM. Една минута. Норче, една минута. Една минута. Оттам са ти проблемите, да знаеш. С Здравка, с Тая, с Оная, с Жоро, с мене. По един час, по половин час. И тя главата ти така се надува и после оле-ле не мога да спа, боли ме главата. Ама оттам е и болят главите. Оттам е. Добре, ми да се изправим и да се молим. Времето напред. Господи, благодарим ти, че това послание на светият апостол Павел е дошло и до нас, грешниците в България. Защото не сме по-малки грешници от тия в Коринт. Благодарим ти, защото и ние сме се делили, и ние сме се правили на православни, на католици, на баптисти, методисти, а ти искаш от нас да бъдем брати и сестри в Христа, да се обичаме и да си помагаме. Ти знаеш колко много души, както пяхме тази песен, сега въздишат и търсят помощ от някъде, а християните в България. Търсиме финансов просперитет. Молиме те, Господи, да ни опазиш, да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно, но да се държиме за чистото Божие Слово, да се смиряваме пред Теб и да знаем, че Ти благославаш и даваш благодат само на смирени. И се противиш на всички горделиви. Молим те, Господи,
Писано е в Твоето Слово, че Ти ще изтребиш всички горделиви. Да не ни изтребиш, когато лукавия ни прави и ни кара нещо да се възгордеем. Пази ни, Господи, пази ни от лукавия. Молиме Те за този човек Слави, Славо, който изплака, изплака, Господи, че е пълен с болести и страдани и той изчита, че това е поради някакъв някакво родово проклятие, но ако в резултат на негови грехове, ние те молиме да му разкриеш беззаконията, греховете, които може да извършил много отдавна, но не ги изповядал и не се е молил ти да му простиш тия грехове. Господи, помилвай всеки един от нас, благослови брат Тодор и изцери, упази панкреаса, упази сърцето му, пази всички органи и системи в неговото тяло. Господи, помилвай брат Иван. Ето сестра Мария казва, все иска да умира, да си отива, да си ходи. Господи, ще си отидеме, когато Ти кажеш. Затова те моля, Господи, да помогнеш на този дом, който се намира в такова утеснение. Помилвай ги, Господи, и смили се за чадата и чадата на чадата им. Господи, молиме Те за Кристиан, който ту яде, ту не яде, внука на брат Пламен. Благослови и дъщерите му, и зетовете му, и Митко, който лежи болен. Помилвай го и цари го, Господи. Може би и тази болест не е за умиране, а за да се свести и да се опомни, да не би светът да го е подмамил и да си каже за какво ми е тая църква. Господи, помогни му и на него да смири, за да бъде развързан, освободен и царин, и царен. Молиме Те за брат Георги, сестрата Менушка и децата им, и особено за Петя, която е болна, Господи, ние Те молиме, да й помогнеш да се смири пред майка си и баща си, защото това има обещание. И Ти си казал тези думи, че онзи, който почита баща си и майка си, ще му бъде добре и ще живее дълго на земята. И Ти говориш в Словото, че награда за праведните е дълголетие, а нечестивите няма да достигнат до половината на дните си. И това е благословение за всички ония, на които си благословил и си ги помилвал. Но Ти искаш да устоим верни до край. И затова Те молиме, Господи, помогни ни да не се правиме на много духовни, много мъдри и много силни, защото силата е Твоя, защото царството е Твое и славата е Твоя. Слава да бъде на името Ти. Благослови ни, помилвай ни и Те моля за тия сестрички, за Йонка и за Норчето. Благослови ги, помилвай ги. Бъди с тях, ръководи ги, пази ги да не се отклоняват наляво и надясно, но да се държат за Тебе, Господи, и за Твоето Слово. Нека Твоето Слово да заработи в сърцата им. И ги употребявай за напред за благословение, за благовестие, защото Ти си дал тая възможност на сестрите да бъдат по-сладкодумни и да разнасят благовестието, но да го разнасят с любов. Благослови брат Димитър, дай му съвършено здраве и съвършен мир. И сега Те молиме, Господи, за сина на тази сестра, нейния син, Господи, да го намериш там, където е, да го изобличиш, да го развържиш, да го освободиш, защото той сам не може да се освободи. Той не може сам, както и пеяхме тази песен, че сами не можем да се освободим, но Ти можеш да го освободиш. Амин. Молиме Те да запишеш това име в небето и заповядаш на Твоите ангели.
да се опълчват около Марко, да го развържат от веригите на мрака и да го освободат. Молиме ти за Николай на Цецка, ето на Панчо даде видение, че лицето му е покрито с черна забрадка, а това означава смърт. И ние те молим и за Николай, той вървеше толкова добре, Господи. И изведнъж се срина, може би поради грешки на Мариола и на Цветанка. Като му казаха, че тя не му е майка, той се срина и се засрами, може би престана да идва тук и дявола го хвана и го завлече в света. И ние те молим и да го измъкнеш оттам. Да счупиш веригите на цигарите и наркотиците и да го освободиш и да го помилваш. Господи, смили се за него, молиме те, Исусе, благослови и помилвай брат Димчо и сестра Гергана, давай им здраве, сили, бронирай ги, брат Светлан и целият му дом и децата му. Молиме те за Ваня, за Димитър, родителите на брат Димчо, молим и ти за сестра Ваня и за дъщерите и Господи, помилвай ги. Молим и ти за Панчо, благослови го, помилвай мир, дай в душата му. Господи, смили се за брат Евгений, ръководи го, употребявай го, благослови чадата му, съпругата му, роднините му. Господи, слава Тебе, молим и ти за брат Иво и неговия дом. Господи, пази го, употребявай го на Божията нива. Слава да бъде името Ти. Сега те молим и за всички наши брати и сестри, които са пръснати по целия свят. Там, където са, пази ги, Господи. Помагай им, Господи. Ето, чухме, че някакъв българин е загинал в Щатите. Ние те молим, нашите сънародници, да ги пазиш. Господи, когато стават големи бедствия, да ги пазиш и да им даваш шанс за покаяние. Благослови нашите роднини по плът и сега те моля в този момент, моята сестра пътува за ЮАР, тази нощ пътува, а тя е немощна, настинала, болна, едва им ходи. Господи, помогни, укрепи я във въздуха и сега. Там, където е прати ангелите си, да й помагат да стигне до ЮАР, да се срещне с дъщеря си и укрепи здравето й. И аз вярвам, че ти я откъсваш от тука, защото се увлече по някои неща и не иска да се откъсне от тия идоли, които ги е залепила на стената там. Молиме те, Господи, да й помогнеш да се стабилизира, да не слуша лъжите на нейния лекар, но да се храни нормално, за да се възстанови здравето й. Господи, ето ти казва чрез апостол Павел, наредби за ястия, които отклоняват хората, за ястия, за които Господ е казал да ги е дал, за да ги ядеме с наслада и да благодариме на Бога за тях. Моля те, Господи, да не опазиш от такива учители, защото много българи съсипаха здравето си с разни такива наредби, като ги лъжат, че това ще им донесе дълголетие и здраве, а те съсипат здравето си. Господи, благослови ни с духовно и физическо здраве и царение на душите и телата ни. Помилвай ни, благослови ни, бъди с нас и ръководи ни, молите за брат Дани, сили и здраве му дай, Господи. Бъди с него, утешавай го, насърчавай го, Господи. И като благослови всички наши брати и сестри, молите накрай, подари ми на мене съвършено здраве и царение, защото знам, че от Тебе е здравето, от Тебе е силата, от Тебе е живота и Ти даваш живот на всяка
живо, на всяко живо същество. И затова те молиме да ни пазиш, да ни помагаш и да ни ръководиш. Моля ти за тия, които работят, пази ги, Господи, от алчни работодатели, но те да помнят, че главният работодател на тая планета си ти. И когато те работят съвестно и с добро сърце, рано или късно, ако техният работодател не забележи техната съвестна работа, ти ще ги забележиш и ще ги благословиш. Но най-вече те молиме, Господи, ти си нашия работодател и да дадеш на всеки един от нас да се трудиме на Божията нива, кой с каквото може да помогнем на нашите ближни, съседи, роднини, далечни, да могат да те намерят. Господи, ето наближават празници, когато си спомним за Твоето Рождество. Помогни ни, Господи, отвори врати за всеки един от нас да кажем две думи за Теб, да кажем честито Рождество на близки и далечни. Слава да бъде на името Ти! И нека това Рождество да бъде честито за нас, да дойде радост, да дойде благословение, да го празнуваме с повече радост, с мир. И затова те молим и за мир в България, мир в София, мир в Израел, мир в Йерусалим. Господи, слава да бъде на името Ти! Поклон на святото Ти име, Свята Тройце! И сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твой Син ни е научил да се молим. И като се молим да казваме: Отче наш, който си на небесата, да си святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес. И прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Па, чува, ако има. Имаше няколко видения. А това видение на Николай е голям мъж, който е облечен в черен костюм като неопрено. Вижда му се само лицето, на главата има два рога. В ръцете си държи лък, черен лък, който е опънат със стрела, готов да стреля. Еми, на стрелата, на стрелата има наркотик. Кое? На стрелата е намазана с наркотик. Не знам. Еми, но просто е така, така е лъка и стрелата стои така и той държи лъка да стреля. Не го е изстрелял, но го държи. Това предполагаме Сатана. Сатана, който държи стрелата, да го застреля. Защото е целият черен. Само лицето се вижда и два рога. Добре, кажи сега има ли нещо? А сега виждам едно малко момченце, на което лицето му е изцапано с зелена боя. По бузите се вижда зелена боя, ама по-малко е от него. Някъде между 5 и 10 години. Сега виждам за него. Не знам, зеленото. Играе ли, какво прави, не знам. Виждам го, че стои, но му е изцапано лицето. А за петия виждам едно момиченце, някъде 6-7 годишни, облечено в анцук, в светло-сиво и светло-зелено, и стои така, гледа. Какво гледа, не знам. Това виждам и косата му е вързана
една малка пликчета с ластич. Коса, коса светла. В вярата е първо да. Както и това малкото момче също е с руса коса. Така. За сестра ни. Значи виждам на светло-бежова стена един дървен кръст. И по ръбовете на кръста се вижда зеленина. Така, както е кръста, по самия ръб целия е опасен с зеленина. Като растение. Кръста е страдание. Или гирлянд, но зелено е. Или гирлянд, или зеленина. Тя докара в дома си. Сестра ми е, но... А за тебе виждам, значи вижда си се главата. И гледа, че в ръцете държиш бебе, защото се вижда бебе в бяла дрешка с черна косичка, на главата има качук, а облечено в бяло. Бебе. Така, както ти е главата, бебето е отдолу, под глава. Явно го държиш, защото няма друго. Бебето е символ на грижи. Ема, тия грижи за сестра ми и за... Казвам го това, те може да ме слушат, знам, че реагира. Гоблени, два гоблена на Мишо баба му ги е шила. На единия гоблен, един звяр и една жена е седнала върху него. А знаете какво символизира това? Изавел. Змея? Не, това е ангел. Обаче, още като ги качи на стената, аз чувствам неква тъмнина. Влиза Димчо, вика, неква тъмнина е. Влиза Марет, неква. Вие сте се наговорили. Абе, как се наговориме? Абе, изпърли ги тия буклуци. Това са гоблени, това са на Мишо от баба. А другата направи ме едно дяволче, така с рога там, преследва една жена с едно детенце. Тя бега на лице и крие детенце. Да бе, махни го това от стените. Не. Не. И минава и се пронизва с много страдания. За съжаление, е такива неща има. За един кавьор ли там, Дерек Принс казва, подарък е, дедо му го е донесъл от Индия ли, от Китай ли беше. И Бог му каза, докато не го изсвърлиш, той е буклук от къщата, няма да има мир в къщата. И вика, изгоре го, хвърли го и толкова. Е, такива неща има по домовете ни, където маски от Африка, маски от Мексико, маски е пламен, отидахме една сестра, черни маски. Абе, Марине, Маринка, какво ти е това, бе, мах? Не, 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 вие не разбирате. Това е художествено произведение. Добре, да завършиме. Слава да бъде на името ти, Господи. И сега, благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С родовете ни, Амин. С народа ни, Амин. С църквата на това място, Амин. С църквата в София и църквата на Господа в целия свят, от сега и до века. Амин. Слава на Бога.